вечер, уважаеми зрители, започва поредното издание на предаването Футбол Ферплей с водещ Богомил Маринов, мечката. Днес наши специални гости са менеджерите на своите отбори. След малко ще ви обявя имената, защото съм казал един по един да влизат през вратата. Те си хърде молката, вика да заобикаляш тук вратата. Вика, молка, нищо няма да заобикаляш, бате, че си влезеш директно през вратата. Спокойно, няма да се сховаш, аз съм приготвил го трябва картони и не се притеснявай. Това е предаване на Българската асоциация по мини футбол, благодарение също на Близу, защото, както знаете, без нашите партньори и голями приятели от Близу, това нещо нямаше да може да се случи. Това е предаване, в което всеки един от вас, всеки един гост, може да каже това, което го вълнува, тревожи, радва. Може да се говори за абсолютно всичко. Както казах, нашите гости тази вечер са Симеон Митрев и Сава Абаджиев. Няма да казват кои борца, те сами ще си кажат. Аз после ги давам. Така, нето, много тъпенове, много приятно, ръкопляска. Заповедайте, как пътувахте, добре? Нашето предаване, тук ние сме много... Е, веднага професионалисти. Една вода махам, друга слагам, какво да правим, гледай какво става, чаши. Сега, преди да започнем с нашите въпроси, искам да покана един, как да кажа, един много голям менеджер, защото този менеджер направи многомилионен трансфер в Етър Велико Търново. След Опоко, Мопоко, Ботоко, Изопоко, следващия трансфер е господин Хинков в Етър Велико Търново. Този човек ще спаси отбора на Етър Велико Търново да не изпадне и ще го класира в евротурнирите. Заповядайте, господин Бушнете, за това подисмете за многомилионния трансфер. Заповядайте, това е многомилионния трансфер. Ето сега тук. Така че места как са опасовали хората от Лапландия. Искам тук една снимка, заповядайте, господине, господин Божидаров. Снимайте се. Менеджера, Георги Тодоров. Аз само взимам пари. Нов трансфер в Етър Велико Търново от Близо. И да видим сега. Имаме 3 Хинков. Вижте сега, Етър може би да не играят повече на стадиони Вайло, но ще бъдат спасени на 100%. Не, на стадион ще играят. Да, само ще тренират ли там, или какво ще правят? Доволни ли сте от трансфера? Ами, доволен съм, да. Аз ще трябва да се върна в Търново. Не, само за уикендите. Само за уикендите, тук не може да така да... Само за мачове, нали? Без тренировки, защото вие ще тренирате близо. И ще играете в първо. Значи искам да ви кажа, около 150 милиона евро беше вашия трансфер от близо. Обаче, аз знам, че този трансфер остава при вашия главен менеджер, защото вие играете специално за футбол, защото обичате футбола и знам, че парите развалят човека, затова парите си остават. Лесни ли бяха преговорите, господин Тодоров? Ами да, лесно. За такава сума. Обаче паричките още не са дошли, но така че ще видим. Ами ако искате да оставя да посетите. Не. Имаме оговорката, имаме заложени там имоти и така нататък, така че... Добре. Ами, ако вече сме те дали. Много благодаря. Успех. Благодаря ви и успех в новия ви отбор. Успех, Близо. Трогнат съм от жеста. Благодаря, успешна тренировка ви пожелавам. Понеделник, петък, а се утвърден е ветра ви. Да. Приятно предаване. Благодаря всичко, добро, приятна тренировка ви пожелавам. Чао. Може би и двамата ти гости, те мечтая за трансфер в Етър Велико Търново, може би ще ги питаш. И аз като гледам каква фенерка, той специално си идва от тази, да беше левава, това е нова супер. Така, уважаеми зрители, така много ми е щастливо, много ми е хубаво днеска. Просто започнахме, както видяхте, едно ново предаване. Предполагам, че това нашето предаване се казва Футбол Ферплей. Направихме това и за децата и така трябва да бъде. Първо ще започнем с вашето представяне. Вие сами ще се представите, нарочно съм казал къде играете, какво играете. Искам от вас да заповядате. Аз съм Симеон Митрев, играх в футбола на Viva.com от самото му създаване. Аз занимавам се с организацията на отбора. Играем от 2 години в Българска лига по футзал. Миналата година станахме трети. Последния сезон завършихме средата на таблицата, по-към долната част, но този сезон се надяваме да сме по-добре. Ще ви питам. Сава. Аз съм Сава Абаджиев, моментен менеджер на ФК Codix. Нашия досегашен менеджер е скаут. Няма да казвам в коя страна, си пак ни вземат играчите. Да. И надяваме се да се върне поне за един летен турнир, пак да ни поведе.
отбора Codex го има от 2006 година. Цялото създаване всъщност е било доста така интересно. Те са почнали след работа да ходят в едно училище. А, така. Еми тогава не е имало като сега навсякъде терени. Да. И са почнали отбира на матч и така полека-лека се е родила идеята. До ден днешен. Да. Много сериозен отбор. Имало е тогава възможности в IT лигата. От тогава, нали, като се почнали, естествено, не е било гръмко. Първата IT лига са имали един гол, да. След това следваща една точка и след това вече второ място. Така че мисля, че прогрес е доста бързо. Голям станал. Прогрес, да, голям прогрес. След това вече се появявам аз, имаме още едно второ място и почва IT Championship, където за сега имаше по едно време, ни казаха вечно вторите. Така. Първите две издания сме втори и сега завършихме трети. Еми, да ви попитам за подготовката. Как ви протича подготовката за Монка, за новия полусезон? Добре, всичките ни тренировки, матчи са в чужбина. В чужбина отивате? Да, в чужбина. Вие сте сериозни фирма, може да си позорите това нещо, все пак да ходите, да. По-близките държави. От кои държави ходите? И тук по-близко. Да, там като така е малко по-сложно. Ли беше в Дубай? Какво беше климата? Не знам. Да, малко така, лош климат е там при Шейхове. Да, чакай, гледай. Аз тук гледах професионалист, червен картон. Не, червена точка съм си сложил. Че аз по някакъв път, като кажа нещо, бати, гад, оценни снимат и просто кажа, мечка няма точка и ще какво стане, да, слушам се. И така там, покрай хубави жени, хубави коли, добре протичат тренировките. Много сериозна фирма, аз ще мога да си, значи аз предполагам. Господин Божидаров, останахте без един съдя, защото аз ще гледам да си отивам да си реда. Ема добре. Ама ти тук не си съдя. Еме да, аз не съм, аз ще ходя навънка, това. По-добре тук да си. Зимата си ходим аз на това, в Дубай си ходя на подготовка. Да, господин Божидаров ходя да свири, ходя да си кажа, ще има в Дубай. Ще имаме новите, как ще ги освири. Еми ще ги правя нещата, господин. Ви подготовката. Да, действително ти благодаря на тебе, защото сега вика, до среда вика, имаме матч, имахте днеска. Контролна среща, вика нови екипи и вика специално, вика ще дойде заради теб, което наистина ти благодаря, направи голям компромис. Бе, те нещо много ми се сърдат, че не успявам да стигна до тренировката, но имам наблюдение на тях, което е най-важното. Правиме контроли, което вече две контроли изиграхме. Горе-долу не мога кажа, че сме във форма, но лека-лека, то остава още месец, да правим още една евентуално. Няма да е в Дубай. Няма да е в Дубай. Бъде с бъцарика, да е в Дубай. Аз тук на пара мога да ходим, само до пара мога. Тим, той е Дубай си ми ходи. Не, Дубай да е. Добре, кажи ми за последната купа, която спечелихте. Отиват на там на един турнир, отиват и могат да вика, ние отиваме да си ядеме, да си пиеме и виждам, че останаха, дигнаха купата. Как се направи работа, Монка? Да, ми много малко хора очакваха, както и ние. Отивахме се позабавляваме, турнира беше в един ден. Събрахме се с момчетата и, както ти каза, имаше между мачовете хапване и пиване, осигурено от организаторите. И ние така и първия матч паднахме, втория матч равен, хапваме си пиваме, третия матч бихме, класирахме се на осмина финал, пак хапнахме, победихме на антилопите от Дуспи, след това полуфинал и най-лесният матч беше финал. То винаги така става, винаги най-лесният матч, винаги това. Добре, сега бяхте напуснати от един футболист. А голяма дупка се отвори. Който отиде, направи, той направи също много сериозен трансфер. Сериозен трансфер. Нещо да ми кажеш така за този човек? Ами, този човек е добре, държи ни изкъсо. Постоянно, здрасти, Ице. Ице, много поздрави. Следи всяка стъпка на отбора. Сега помага активно, избираме си нови екипи. Браво, браво. Ще прилича много на едни национали, но няма казвам кои. Ще стане изненада. И държи всичко под контрол. Браво, специални поздрави. Момчета, предаването по принцип, знаете, че се казва футбол ферплей. Затова тук е мястото да апелирате абсолютно всички наши зрители да има ферплей. Защото за мен ферплея е най-важното нещо. Мунка? Трябва, както на терена, така и в живота, трябва да се уважават противниците и приятелите. Но това българския футзал много хубаво прави във вест, след всеки мач да се поздравява, няма значение от резултата, кой се загубил, кой е спечелил. И това много ми хареса и масово отборите започват да го спазват, особено в IT лигата, в сравнение с другите лиги, е така на малко по-добро ниво към фейерплей, както и в самия матч, в процеса на матча,
става въпрос за бутане, ритане, за няма контузии, по-добре да си игра по-чист футбол, за което разбира се помагат и съдиите. Да, да. Затова много добре е да не се стараеме да бутаме противника и да играем нечестно, да отидем там да се позабавляваме и да си изкараме едно приятно полувреме. Това е най-важното нещо, особено третото полувреме. Много сериозно ще го питам. Абсолютно съм съгласен с колегата. Може би все пак това е, нали, част от играта, ферплея, и изцяло от нас и зависи доколко ще го спазваме. Винаги трябва да има човек хъс, нали, но да има някакви граници, да се спазват. Може би любимото нещо ми е да някой играч да си признае, да вдигне ръка и каже, да речем, от мен излезе топката или ритне го. Да, защото съдиите не могат да видят абсолютно всичко. Знаете, те са хора, да не си казвате, сега то съдя тук, почина пак да ги защитаваме, защото аз полицията защитавам съдиите. Обаче е така. Да. Значи никой няма на идеята сега да отида там, ще свира за теб и за теб, ще видя каква е фейдата. Значи ние сме много голямо семейство, в които, както вие сте дошли, да се заблядат, къде това си свършим. Мен тук не ме интересува кой ще бие, кой ще падне, вие всички сте едно. За мен, аз го казвам и с всички мои колеги, вие сте все едно, ние сме един отбор. Ние сме един отбор. Тук даже Българска асоциация по мини футбол, ще ви прочета, има нов дисциплинарен правилник. Тук в момента съм го отворил, ще го прочета за какво и да реч. Господин Пламен Божидаров вчера на пресконференцията на Неделната лига го е прочел. Хората, нали, така са останали много с добро впечатление, защото наистина трябва да има така. Аз съм сигурен, че трябва да има правила. Като знаеш, че като има правила и се спазват, хората ще се удоволят, защото утре всички сме на работа. Значи ти и всеки. Не сме професионални, да има лекари, масажисти, да ме масажир. Отиваш на работа и като не ходиш 2-3 секунди, ще кажа, ти ходи да рита шефа, тук ти ни трябваш тук, не ми трябваш там на терена. И чуме какво да правим. Ето какво пише. За удар или опит за удар с ръка или крак ритане на друг състезател, 10 срещи и 200 лева глоба, която трябва да бъде преведена по сметка на благотворителна фондация. Знаете, има много домове, много фондации, които като се случи това нещо, не дай си Боже, дано не се случва, отивате и на тази фондация. Другото, за удар или опит за удар с глава на състезател, 4 срещи глоба, 100 лева, която трябва да бъде преведена по сметка на пак благотворителна фондация. За напъване на състезател, 3 срещи и 100 лева. За обида на състезател, 2 срещи и 50 лева. Тези също 150, всичките суми, цифри, където ги чувате, всички неща ще бъдат превеждани на... Да, вие ги превеждате. Так, отивате някой от полицията, отивате, внасяте, носите платеничите на тази фондация и всичко окей. Нали? Така трябва да бъде. За червен картон или по доклад за нанесен удар на длъжностно лице, 1000 лева глоба, която трябва да бъде преведена, казвам ви. За червен картон или по доклад за удар, бутане, блъскане, настъпване, дърпане, плюване и други подобни на длъжност лица. 1 година и 500 лева, която трябва да бъде преведена по сметка на благотворителна фондация. Аз мисля, че това са неща, които според мен е точно така трябва да бъде. Вие какво мислите по въпроса? Дано да наистина да има ефект, понеже има хора, които избиват комплекси на терена. Това е една много добра мярка за мен и това, че отидат вече в благотворителна организация, това е съм друг това е, плюс. Да, нали, да, който... това е голям плюс. Е, тук даже забравих да ви прочита последното. При опит за или при нанасяне на побой или саморазправа, масови свади или избиване, участващите състезатели се отстраняват от лигата до края на първенството. Като внесения членски внос остава в бюджета. Същата санкция важи и за ситуации с участие на служебните лица, предупреждаващи отбора и техните придвърженици. Монка? Да, много хубави правила сте въвели, колкото са по-строги, толкова по-добре за мен, защото аз наистина, когато отивам да играя в футбол, отивам да си правя кефа, да се разтоваря от работа, да се знаем колко ни е натоварено ежедневието, в коя държава живеем и когато отиваме в свободното си време да се забавляваме, ние искаме да разпуснем, а не да се натоварваме допълнително, да се контузваме, да се нервираме повече. И тези правила наистина, ако се спазват, това се спазва едно към едно. Обещавам ви го отпред, господин Боляк, обещавам, това се спазва едно към едно на семинара, който ще бъде при началото на първенството. Слагаме печат, обещавам. Обещавам, штрак, обещавам. Не, каквото обещаваме се спазва.
При началото на първенството ще направим много сериозен семинар с съдиите. Наистина пак в Дубай ще бъде там, не по нещо друго, да, защото нали, все пак сега не може да... Не може да лекуваме, да. Монката вика там, вика ферплей, мерплей, преди правилното, знаеш какво вика, уважаеми зрители? Бехме свидетели. Аз вика, като водеш, вика, може ли нещо на водещия, а после вика съдята не. Аз викам, защо да не можеш сега, какво да направим? Аз ако... все пак трябва да заведа хората да ходят в Дубай, да, на съдите си. И те са хора. Добре, хоби, извън футбола. Какво е, защото знаме, че футбола е начин на живот. Аз по принцип лягам, ставам се с футбол, са някакво друго хоби. Имаш ли? А, хоби... Нямаш. Еми, не, футбола, вече нямам. Да, като цяло футбола, занимавам се. Айде да си признам, вчера почнах да ходя на танци. На танци, хубаво е това нещо. Заведоха ме, сега не си натилох сам. Браво, хубаво е това нещо, на супер. Свинг. И доста е интересно, доста е приятно. Много е различно от всичко, което съм правил до сега. Да. Малко съм дърво, но... Еми, нормално всеко нещо, всеко начало е трудно. Ще си танцуваме, после знам, аз можем, аз ти казвам. Пак нещо с дискотечки се отговаряте. Да, да, да. Ти ни продаваш приятно, аз виса, аз от него ще ги взема парите и с тебе си отиваме дискотека. Значи и тук няма корупция, защото от тебе ги взимам, аз ги харча при тебе, виж, аз съм ги използвал за мене си, виж, е, гоя, разбрахме ли се, Монка? Това е, сега ми кажи нещо, корупция, няма корупция. Монка, ти е някакво хоми? Аз хоми и компютърни игри, вече по-малко време ми остава, така че доста рядко. Игра там на 2-3 игрички, пак да разпусна вечерно време. Като ме нервират съдиите, приемно и къде я си го изкарам, къде си го изкарам, поне да не е на живи хора, там... Мечка, много добре ми беше спривирен. Но ти кажеш... Няма да чека. Но вярно, че не го показва на терена, въздържа се, което ми харесва. Въздържа се. Добре, равносметката за изминалата година, Монка? Равносметката за изминалата година... Да, 10-то място. Доста слабо се представихме, изпуснахме положението в средата на сезона. Нещо тия голове тук 42-54, защитата къде е? Това вратар ще го питам. Вратар ще го питам? Защитата. Те влизат в вратата на вратаря. Защитата съм го питал. Ти си положително. Аз ще се положително. Тук... Тази година се надяваме доста по-добро представяне. Имаше малък катарзис в средата на сезона, който тази година няма да го има. Много добра подготовка направихме сега зимата. Участваме в зимния турнир. Освен този дубайски го става, нали? Да, и в зимния турнир. Зимния... Спечелите Вио Марк там, а Вио Марк ще ходи да си изразвам. Зимния турнир, отделно в петък си правим двустранни тренировки с други отбори и в средата контроли с други отбори от различни лиги. Тия вие работите ли бе? Ние спечелихме турнир, както казал, там имаме по един час безплатно. Добре, те аз не мога, те работят ли? Аз чуя какво става. Вие конфирмата се разраства, зад терит. Не знам как става това нещо, не знам. Големи премии, голямо нещо има свободно. Какво става? Ти не. Ще се разберем с шефовете. Трето място тук, нали? Четвърто бе. Трето място. 40-30, да. 40-30. Точки вие сте положителна, не като обрата, който увини вратаря. Той съм най-лесно, сам вратаря му виновен. Какво вратаря? Моите вратари ли? Еми добре, ти застига до вратата, ти минава пред целия терен топката на лево, на десни, па стига това. А ти що си защитник за това, така ли? Вратаря, виж какво става, тук ще се разбере. Ема гледай, имат повече голова от нас, нали? Не повече имат от вас, да ти казвам. Ема ние, много стабилна защита имаме. Да. Жалост, сайто като го нямаше е малко по-трудно. Третото място сами си го изгубихме. Бяхме почти сигурни на трето място, че сме еднолично. Вследствие не успяхме да играем двубоя срещу Дантък и двата отбора, нали? Двата отбора са на трето място. Да, като... Както и да е, добре. Играем напред, мач за мач. Абсолютно. Сега ще играем в Лига България. Аз мисля, че се това ще бъде постърна. Един просто пак сериозен добър мич. Опит. Да. Сериозен мич и голям опит. Готови сме да попътуваме пак, понеже и преди пътувахме с Шампионската лига. Бяхме много надъхани миналата година, най-накрая станем първи, след толкова много втори места. Да. И може би това не изигра много лошо сега и точно когато имахме шансове и малко се сгромолясахме. Тук има резервацията за Дубай. Кой звъни? Добре, сега, уважаеми зрители, вие като звънете, па поне затваряте, ние няма какво да ви задеме. Нали знаете телефона, кой е? И аз тук съм си го записал, 0704-3-1-2-3. 0704-3-1-2-3. Ето, 7-7-2-3. Добър вечер, слушаме ви. Добър вечер. Да, заповядайте. Господин Маринов. Да, добър вечер, слушаме ви, заповядайте. Добър вечер, искам да се обърна към вашите скъпи гости. Преди да се обърнете...
Представете се, ако обичате, откъде се обаждате. Очаквате ли един финал Виваком срещу Кодикс в Лига България и какви са амбициите на двата отбора? Значи, те ще го отговорят, но искам като един интелигентен човек да представите откъде се обаждате и как се казвате. Благодаря ви много. Казвам се Богомил Маринов, кмечката, и се обаждам от Лапландия. Добре, благодаря ви много, слушам ви, много съм оживен, аз къде се намирам събата, не знам. Няма черемонка. Да, но наистина се срещнем на финала и направим един хубав двубой. Мачовете до сега, които сме се срещали, са ставали доста интересни, поне според мен. И ще е най-добре да се срещнем на финала. Но ако се срещнем и по-рано, ще трябва да го изиграем матча, жребий, тъй да. Много сериозен, добър отбор са. До сега наистина два много коректни и готвени двубоя си направихме изминалата година. Разменихме по една победа, което беше също така основание, че сме така на едно равнище. Мисля, че би било много добре сме на финала ние. Много сериозен въпрос ни дадоха. Богомил Маринов от Лапландия. Да. Какво направи? Наречи как се свързаха тук, колко ли е Лапландия? Аз казвам, че в близо го има навсякъде. Виждате какво става? Лапландия, Коста Рика, Зимбабве, абсолютно всякъде. Близо се разраства. Затова, уважаеми зрители, говорете на всички ваши приятели, близки да се мирят за близо. Мълка, малко сега, нали ти е кой близо? Ти не слушаш? Ние сме си тук. Ето пак. Пак също. Втори зрител. Втори зрител. Добър вечер, да не е Снежанка. Добър вечер, не е Снежанка, казвам се Георги Тодоров, поздравления на водещи и на вашите гости. Благодаря, господин Тодоров, много сте любезен. Това менеджера ли? Менеджера ли? Да дам... Не, не съм менеджер. Да, извинявам се. Не още. Слушам ви. Да пожелая на двата отбора и на техните менеджери да са живи и здрави, отборите да нямат контузии, както техните противници. И да внимават с футболния отбор наблизо. Оха, тук вече стана дерби, бате! Тук стана дерби, тук стават много сериозни неща. Аз чакам с нетърпение старта, началото. Не на терена, защото ние сме си, а на третото полувреме. А на третото полувреме? Там съди, там съди, приемате ли в третото полувреме, господин Тодоров? Ами, ще си помислиме. Може да ви отговориме. След матча, след матча, добре става, добре става, разбирам, добре. Много ви благодаря за обаждането. Благодаря ви много. Много сериозни хора, много сериозно нещо става тук. На всяка ли гледа? Да, се предаваме. Добре. Като отбор ние сме доказали, че на третото по време винаги не изпускаме първото място. Добре, за семейството да кажем по две-три думи. Женени... Все още сам, живеят приятелка от... Как се казва? В смисъл сам, неженен по-скоро. Неженен, да. Много дълбоко обвързан. Много дълбоко. Над 6 години. Над 6 години. Как се казва приятелката? Ина. Ина. Специални поздрави. Да ми е живи и здрава. Да. Много ви обичам. И утре ще си направим и хубав ден заедно. Да. За празник. Добре, айде сега ще я питам. Как мислите да го празнувате? Двамата само? Ами да. Браво, просто, абсолютно, супер. Пожелавам ви приятно изкарване. Мънка, ти. Аз? С гадже. Аз съм отскоро с гадже. Боби се казва. Поздрави, Боби. Мечката ще поздрави също. Боби, поздрави! Утре? Утре ще празнуваме с брат ми и неговата приятелка. Заедно така, че тримата ще се съберем в един ресторант. Добре, добре. Това, ще капнем, ще пинеме. Ви приятно изкарваме. Не си. Ви пожелавам тогава. Ти резервация направили си за утре? Къде да съм направил, бате? Къде си направил резервация? Жената не работи постоянно. Аз днес ще работя утре. Тя жената от Богоград. Бате, аз съм си тук. Бате, си еляк. Бате, съм си еляк малко, как се казва. Да. Добре, бе. Като, как казвам, като дълбоко уважава себе си журналист, не мога да ѝ опитам един въпрос, който мен много ме касае, много ме дързае, така сигурно се сещате вече за какво става въпрос. За съдийството. Аз мисля, че за фенките ще питаш, че ме фенките, фенките, няма фенките, фенките, фенките не ги обосваме, аз тук за фенките, вие сте сериозни, сериозни ме са сериозни приятелки, аз тук няма да правя чегерик, аз не съм такъв, само малко може да изглеждам, че съм ненормален, обаче не чак толкова, са варат с мен, бъра да гали. Добре, съдийството, интересуваме в Българска асоциация по мини-футбол, съдийството, кажете, нещо, ако имате, например, нещо за бележки, значи ние сме тук, пак казвам, истината е между вас, между хората, защото това нещо, което се прави, всичко за вас. И аз лично ще съм много благодарен, ако кажете не само позитивни, някое негативно мнение. Винаги има
негативизъм и отношение към съдийство като цяло, но, защото това се запомня. Нали? Като ти свират това, което ти искаш, ти минава през главата. Да. Обаче като те отрежат и вече скачаш. Няма как, трябва да мога да понасяме тези моменти и бързо да ги забравяме, защото не е имал съдия, който си промени мнението след като е свирил вече. Да, да. Като цяло съдийство в БФЗ е много на ниво, много ми хареса, имахме един матч, в който имахме двама съдии срещу HP, ако не се лъжа. Също е спиждал, пак идея на господин Божидаров, той да. Се вижда. А, пак се звъна. Сега, ако някой каже нещо си изто. Пронто! Ало! Да, слушам ви! Господин Маринов ли е? Да, него сина господин, да! Искам да ви пожелая само много успех. Гледам ви тук от Бургас. От Бургас ли ми гледат? Ай, какво, как е времето там в Бургас? Лошо е. Лошо. А картите върват ли? Картите върват ли по принцип сега? Правите ли ги в момента в Бургас? Кое? Картите. Правите ли ги в Бургас? Не, добре, няма значение, добре, защото ви познах, нали? Само исках много успех да ви пожелая. Да, много ви благодаря, почвате да се смеете, всичко добро ви пожелавам, аз ви обичам. Аз знам кой е, много голям наш фен от Бургас, Гларус, специален, ето с Бургас специално ни гледат, гледай какво става. Глас и хубав, успех! Благодаря ти, довиждане, много си любезен. Довиждане! Ето така, да. Добре, съдиството започна с харесвате, че по двама човека свира, да, ние да, така е решението, че като има много по-сериозни матчи, особено в финалните фази, ще бъдат свирени от двама съдии. Защото по някакъв път, като знаеш, че един съдия си го знам, сега, макар че да е 40 на 20 терена, не мога да го видя, хора, дали не се знал, дали не знал, знаете, че да, цялата топка трябва да напусне обема и по някакъв път стават такива малки неразбори. Гледаме да сме коректни, да сме точни, но разберете, и ние сме хора, и ние грешиме. А все пак тук мамката ми даде лев, повече ми с тебе, че ги изхарчваме, така че спокойно, това не е корупция. Мамка, съдийството как е? Съдийството като цяло е на добро ниво. Моята препоръка към повечето от съдите е да се движат повече, за да могат да са по-близо до топката да, и по-близо, което на малкия трен е малко трудно, защото топката много бързо стига до другия край. Да. Но да са повече в матч, повече да искат да са коректни нещата. Има някои нови съди, които още така нови за българска лига по футзал, да. Навлизат и още някои неща не са много добре изчистени. Другата ми препоръка, която мога да дам към вас е да има повече контрол, примерно от твоя страна, от страна на Пламен, така да стоите да ги гледате как отсъждат, какво отсъждат, как движат мача, как нарушения, такива неща. За да може да се унифицират нещата и да е без значение кой съдия ще свири, защото примерно има съди, които пускат малко повече по-твърда игра, други пък за всяко съприкосновение нали, дават картон, което малко... Да, трябва да се стиковат нещата, ние затова сме си казали, че от тук нататък постоянно ще има семинари, нали, със събирания, постоянно ще си говорим, ние се чуваме постоянно по телефоните, тази ситуация, какво стане човек, как видя, как е това, постоянно има стиковане на нещата между нас, нали, което нали, така трябва да бъде. Да, не аз винаги, когато съм имал някакви абсолютно. Неща, съм ги пускал на план и той веднага за един мерки говорил с колегите и са се променили нещата. Искам тук да поздравя един колега, много мой колега, Скобар, той слага скобите, ходи там по паркинг, аз работи в един мост в охрана, в фирмосъл-сочетане, той Скобар, вика, аре бе, поздрави ме в предаването, моля, сега гледам всека вечер, ава баба, носи скоби човека там, закупчава кули, ава баба, викам, специално ще те поздравя, специално за Заро Скобара, който 7 години не е употребявал алкохол и е тръгнал първи клас. Заро, така беше, той 7 години не е пил изнъж тръгнал първи клас и се опропусти, разбираш, какво да правя, специално за госпожицата, която явно не чу, защото излезна, няма че аз съм много везжив към дамите, и специално за Жорката, неговите деца бизначите правят една годинка, пак мой добър колега и приятел. Обаче това е добре ли? Той вика, бате, 7 години не съм пил, вика, и станах първи клас. И това е голям симпатия. Той сигурно и 12-13 години не е хвилин пушен. И станава 14, добре. Мнението, ай сега ще го питам една така, мнението ви за... Първо ще го питам за асоциацията, бързо асоциация по мини футбол, после ще ви питам други въпроси. Значи, мнението ми е доста добро, защото сме участвали на доста турнири. И с Viva.com, и с другия отбор софианци, в който също играя. И сме посещали доста турнири и организационното ниво. Нивото на съдиите е най-доброто, което съм срещал до момента. Това не го казвам, защото съм в твоето предаване, защото това са ми наблюдения, това си напълно съм го казвал. И другите лиги имат много какво да учат.
защото има лиги, в които сме участвали и на които просто... Но те няма как да учат това, защото те ще научат нещо, ние ще стигаме по-нагоре. Те никога не мога да не стигнете, ей, аз знаеш какво сте, аз му когото кажем е така. Нали? Така. Малко ще го обърнем така. Абсолютно. Не ето ти за лигата. Лигата като цяло е нещо много сполучливо. Аз понеже от поне IT Championship, от самото начало сме вътре като отбор. Развива се много бързо, с много високи темпове. Моята препоръка е, понеже се разрастете, вече колко града обхванахте, аз не знам точната цифра. Еми в момента към над 20. Да не се разводни. Въпрос е много, много хубаво внимание се обръща навсякъде, да се еднакви правилата и условията. И доколкото може, естествено, ние миналата година Шампионска лига ходихме на всякакви терени, видяхме за какво става въпрос, там е по-трудно, все пак, нали, тук са хората, които го организират, там са други. Еми гледам и там логистика, нещата наистина, трудно задават нещата, но аз мисля, че с господин Божидаров, ето те идват отпред, те сега ще кажа господин Божидаров 2-3 приказки, заповядайте господин Божидаров. Добър вечер, господин Маринов. Добър вечер, господин Божидаров. Гости. Да им пожелавам. Как изглеждаме така на екрана? Страхотни сте. Само секунда ще вкараме така една отметка, която не е в сценария. Може би ще отидат при Савва Баджиев. Защото като дава пари мунката бе? Аз само на те. Поне се насочваме така към една друга тема, която... Така малко ще замълча, знаеш за какво говориме. Преди около половин година ни напусна вашия легендарен вратар Мартин Динев. Искаме официално да обявиме, че всяка година, може би април или май, в един от уикендите, съвместно с Близо и всичките отбори от IT шампионата, ще направим един турнир купа Мартин Динев. Всеки отбор ще има някаква такса, определили сме 100 лева. Тие 40 отбора по 100 лева, 4000 лева ще дариме на неговото семейство. Това сме го коментирали с Кодекс. Надявам се, че няма да има отбор, който ще откаже участието. По този начин се надяваме всяка година да помагаме, нали, това е супер малко, на неговото семейство. Това е което исках да кажа. Продължавайте с предаването. Благодаря, господин Жоров. Както винаги, лъчезарен, интелигентен, костюм служил, това служил. Какво да ви кажа, просто това е един много голям човек. Тук се смее нашата паретка, защо се смее това. Много хубаво нещо. Страхотно нещо е. Нещо, браво. Това ще стане. Дено наистина... Наистина ще стане. Наистина ще стане. И направо не знам какво да кажа. Виж, аз ще замълча, защото... Добре, мнението за български футбол. Български няма ли такова нещо? Няма такова. Животно. Те такова животно, бате, нема. Спрях да се интересувам. Иначе съм доста запален фен на ЦСКА, но от около 2 години и половина, 3 почти не гледам български футбол. Той по едно време не можеше да се гледа по телевизията. Той не може да се гледа, само ние тук даме по 15, 20, 30, 40, 50 нашата правилка не спи, качва, не спи, ходи, качва, и последно обаче какво да правим? Тя е професионалистка, слага една камера, друга камера, вика, мечка няма да викаш професионала, е страшно нещо. Български футбол няма. Ами, не бих казал, че има. Ние като миналото предаване горе дълго направихме, ти на ЦСКА с Налешки. Да, да. Може да се каже запален фен, но и аз от няколко години почти не ги следя. Ходя на някои мачове тук там, за да видя, за да видя, че нищо не се е променило. И стискам палци за нещо да не знам какво трябва да стане. Надеждата ни е в момчетата, които бяхте покани при това. Искам да кажа, обаче аз много приятно. Впечатление ми направиха момчета, виждаш. Просто много така, много спокойно, много... Искам да ти кажа, просто много съм доволен от това нашето първо предаване, което направихме за юношеския футбол и се надявам от тук нататък с наша помощ да се случват нещата. И аз ги гледах, дано те работи, които ги казаха, наистина да ги следвам. Дай Боже. Момчета, сега, преди... Добре, кажем, аз ти направим една прогноза за до вечера. Реал, Манчестър. Твърдо за Реал съм аз. Твърдо за Реал. Но... Аз съм бате Реал, заради Роберто Карлос Танах отрява. Нали? Направо така ме бати това. Вие сте едно към едно. Еба, аз бек, че аз съм нерезът. Да. Аз съм Юнайтед. По-скоро 3 на 2, примерно. Защото ще има резултати. Роналдо ще вкара един два гола. Да, ще вкара. Еми, знаеш ли? Добре, чета. Има... Сега, знаете, преди края на всяко предаване, има игра на 21, в която всеки един от вас, който спечели, получава награда. Тази вечер наградата помислих с Сада Сигурен, при това викам, един жълт картон ще подаря, който е показал на
на Левски за покана, ЦСКА ти е жълти картони, обаче мислиш, че по-голям спомен ще бъде една съдийска фанелка, който можеш им пристане, днеска съм го взел като асистент, ще ти покажа тази стои там, като бият на 21, ще ти покажа по телевизор, спокойно, не се пъкне. Който бие една съдийска фанелка, която е свирила, даже с нея съм свирил, не само. Не, не аз съм свирил, аз съм бил облечен с нея, съм свирил в А-група, предполагам, че това е да. Подарък. Дали? Затова, само за това, че си по-близко тук, не че нещо просто няма да прави. Директно почва. Без проби. Да. Без проби, директно почва. Аз се ноша напред, сигурно. Едно, нищо без ако. Добре. Ето виж часа, включваме всичко, спокойно, няма проблеми. Ние сме тук, камери, чипаме, това чупаме се, представи се покажа, утре пак купуваме. Седем, Лука, заповядай. Колко трябва му това? Ако искаш да бидеш 8, ако искаш да падне 6. Айде, всичко почувам. Това не, няма нищо против близо, аз съм се добрил. Ай, бре, това много си по-съдна ръчка. Вива, колкото не е. Чупиха близо, да видя ли какво стана, е пате рай! Ще взема пари и ще го спрямя. Ще припадам! Ти доста добре справи, че може да ги помоли. Може ли да ги помоли? 8 искара. И ето, победителна мамката! Поздравете се! Нима Фенте! Айде, Кристиане, това е моят син. Какво трябва ще кажеш, по очико пред бъд? Мерси! Ето как, ето да се видиш, аз така утре да покажеш на твоето за ученици, че си бил в преданата. Познате с моето име, Маринов. Така. Мисля, че е един достоен подарък. Мерси. Моля ти се. Така. Сега, точно преди края имаме една книга. Мога тук телефоните. Така, да не ги щупиме. Има една книга с пожелание. Мога абсолютно да си напише каквото желаете. За лигата, за мене, за вас, за здраве. Абсолютно всичко, каквото желаете. Аз ще разкажа един виц. Мога ти знаеш защо? Женския футбол се развива с толкова бавни темпове. Защото е много трудно да намериш 11 жени, които да се съгласят да излезат на терена еднакво облечени. Знаеш? Ти знаеш, едната каса облеча, едната каса, едната каса. Много е трудно да намериш 11 еднакво облечени. Така, и последното, какво да кажа последното? Аз не знаеш колко вицо, мене аз много вицо знам. Мангелшето първата вечер след сватбата си легат да си спът от кревата и вечера то така стена горе. И Манго вика на шета. Манго, айши, а да носи дестена. И тя каза, а да но Манго, ама надали. Не знам пате какво означава това. Ето, аз не му каза три лица и вие сте готови. Монка, прочети го какво си написал. Много успехи, здраве и щастие. Благодаря ти много. Вие сте номер едно, продължете се така. Благодаря ти, Монка. Не мога ми го разчетеш. Не, ти трябва да спора. Грудно ти се. Супер сте, продължайте така и до година ESPN и Евроспорт се борят за тиви правата. Така ли? Машини! Семьон Дмитрев и Сара Абаджиев. Поканата. Сте живи, драги момчета. Брата, вече ви пожелавам. Е, след малко ще ми е тази, то не. Това е горе-долу, в предаването го правя, това е. Тук на майната се спорете. Много, днеска вижте, драги господа, голями приятели, голями мои приятели, голями предавания правиме, продължаваме да се развиваме. Другата среда в 18.30 часа ще ви прикана отново да сте пред телевизионът екран и да пуснете Близо ТВ, защото започва предаването Футболните деца на България. Веднага след това започва предаването Футбол Ферплей с Богомил Маринов мечката. И само Етър Велико Търново. Всичко добро. Довиждане. До нови срещи. Имаше...